Водят зашифрованите послания на Твореца към ума и душите на зрителите. Превъплъщенията на таланта са изненадващо безкрайни. Истинското изкуство няма възраст. Духът е безсмъртен. От микрокосмоса на българския килим в проектите на Димитър Велев към платната на дъщеря му Мария строи лечебната светлина на българското. Лицата на нейните жени и момичета преливат пастелно меки едно в друго, като песенен портрет на българката. Един килим от характери, емоции и състояния на духа. Очите им са кладенци, в които трептят светлосенките на многобагровите им съдби. До невинното моминство грее огнената хубост на севдата, а превитата в поклон към земята жатварка е и майката, пазителка на духовното огнище, жената, щедро раздала сърцето си на деца, внуци и правнуци. Мъдра и вечна българска красота изпълва залата. И сякаш старият майстор, невидим снове между хората, улавя светлите нишки на духовните им лъчения и тъче с неувяхващи багри от палитрата на боговете оня български килим, на който с нетърпелива обич да се връщат ответите от горбечийски ветрове чада на България, прегърнати сърце до сърце, да пеят безсмъртните й песни и се усещат българи завинаги. Приятелите се разделят и поемат по своите пътища, гребнали светлина, вяра и надежда от сътвореното с любов изкуство на Димитър и Мария Велеви. Остават картините и неизтъканите килими. Остава изкуството. Така, нещата, които предлага госпожа Велева, са страхотни и безценни. Традицията ще продължи. Най-добри пожелания за следващия. Съжалявам, че сме това много велико. Сигурна съм, че е било както трябва. Ще го покажа. Ама сега искам да разгледам. Това, което ни свързва с Мария и съпруга е, че те са наистина от другата България. От това тази рядка порода, родолюбци, ентусиасти, които създават всичко това, съхраняват това изкуство, което е преемствено от поколенията на баща и дъщеря и успяват да го изложат и да го покажат на хората. Всичките тези неща, тази българщина, всичките наши хора я носят в сърцата си. И когато напуснат страната, това остава трайно там. Това е нещото, което в същото време ги връща в България. И това е точно тази българщина, която те, излизайки, оценяват невероятно и я търсят, и я искат. И това са нещата, които обединяват изкуството и другата България. А за Мария какво да кажа? Прекрасен човек с невероятни картини. Това за мен не са картини, това са мадони. И то български мадони. Прекрасни, чудесни, възхитена съм.